Звонче, дзвони. Една мечта и един път ни водят през Малешевска планина. Към селата, пръснати високо в планината, близо до бъдещия граничен пункт Клепало. Тук е границата между България и Македония. Както някога, така и днес, погледите на хората от край граничните села са вперени в планината. Така гледа и баба Зуица, въпреки натрупаните над 100 лазърника. Натам, където някога бариера не е имало. Една мечта, един път и много човешки съдби. И от двете страни на границата. Години наред 86-годишният Иван Стоянов е бил пощален в село Никудин. С носталгия разказва за дългогодишната мечта на местните – да имат общ граничен пункт със съседите си от община Берово. И все още иска първи да донесе добрата вест за отварянето на граничния пункт. Мечтата не беше само на мен. Мечтата беше тук не цяло от такова. Като се каза, че ще се открие пункт на Клепало, и тук хората почнаха да се радват. И ние, дека по радио, дека по вестник, обаче в пресата го имаше. И аз го лично чел. Тогава голенците обещаваха какво стана после, така си остана. Да чуят тази вест, от години мечтаят и в село Добри Лаки. Чакаме от повече от 30 години КПП Клепало да бъде пуснато, но както виждате до ден днешен не е. Добри Лаки е едва на 2-3 км от граничната бразда с Република Македония. На същото разстояние, но от другата страна е Дворище. Част от жителите му са от Добри Лаки. Очертаната граница оставя селата от двете страни. Разделени са след 44-та година, когато правят новото тук, как да го наречем, траселие на границата. Тогава са разделени. Тук в съседното Дворище има махала. Блашка махала. Тукашни хора обаче там ги е заварила вялбата и там са останали. На майка ми, сестра и ям тук в съседното село в Македония, в Дворище. Преди години, като нямаше тия митници, те ходех от тук през баирите, за да се видят, разбираш ли, там с сълзи се виждаха, плачеха хората. Зад това било от среща, където се вижда, зад него на 2 км се намира селото Дворище. Границата минава по самото било съвсем близо, а трябва да обикаляме 270 км, за да отидем на 2 км от границата. И едва от тук 4 км, за да отидем да се видим с нашите близки. За отварянето на граничен пункт между българската община Струмяни и македонската Берово се заговаря преди повече от 20 години. У местните хора се събужда надеждата, че ще могат да пресичат по-лесно границата, да се виждат по-често с роднини и близки, да си гостуват. В Берово, да не кажа голяма дума, но едно 10% от населението, 12 ми са близки роднини, по кръвна линия, кумове, братовчеди, войчовци, стринки, така сме. Тук нашия народ, както и да го казваме,
Ние сме един народ. Не можем да се отделяме един от друг и най-добре е да се развие този район. Района ни е страшно крайно нуждаещ за това развитие и за това отваряне на този пункт Клепал. Аз съм ходил само до Беро 72 или 3-та година е било. Съм бил на Беро и това е. Не, по нашите кисия да извъртим са през Златарево или през Санкери всичко. В Добрилаки се срещнахме и с 85 годишния дядо Георги. Трудно говори и мъката му се в очите напира. Не е виждал роднините си от татък границата в село Дворище от десетилетия. Изпрати екипа ни с заръката да предадем поздрави на Добрилашката махала. В македонското село Дворище настроенията са същите. Петте му махали носят имената на селата, от които са дошли заселниците. Всички са от другата страна на границата. Тук живеят около 700 души. Препитават се с земеделие и дърводобив. Всяка къща има по 1-2 трактора. Има доста млади хора и училище с 70 деца. И тук вече са се уморили да чакат отварянето на граничния пункт Клепал. Надежда последна умира. Ние... Всеки случай надеваме се. Ако това биде, значи ще биде много по-добро за идните генерации, за младия народ, младите хора. И аз за пръв път, кога минах през Клепало, бех на 10 години. С моята баба, що е потекнува от Добрилаки. Тогава нямаше пътища. Ние с кола заминаваме по църн път, не като сега асфалт, що има. И от тогава нямам в Добрилаки, не сам ни била. А имам роднини. Баба ми има сестри там. Двете са починени, още една има жива. Е, ова баба ми, Миропа Иванова Панова. Ова, що е кума. Они са от Чамовци, овие. И она потекнува исто от Добрилаки. В Добрилаки картината е пуста и тъжна. Селото преди години е имало около 1300 жители, сега постоянно живеещите са 130. Един от най-сериозните проблеми е тежкото състояние на пътя, който освен до Добрилаки води и към бъдещия граничен пункт Клепало. Най-трудна за преминаване е 7-километрова отсечка, разкопана преди време, когато започнали строителни дейности по трасето към пункта. Скоро след това те са прекратени и тази част от пътя останала усеяна с дупки. Надеждите се възродили през 2006 година, когато построяването на пътя до границата е включено за финансиране по програма ФАР Трансгранично сътрудничество. Избран е изпълнител, който обаче фалирал. Нали щяха да го правят този път, обаче нищо не стана. Разбите, разбиваме си колите и ако продължава така, ето, вече можем да се откажем. Най-напред хората, говорим конкретно с Добрилаки, които са изселени тук в по-близките Петрич, Сандански и Благоевград, по-често ще идват. Са заради пътя не им си идва. Единствената пречка – пътя. В съседното село Клепало картината е още по-тъжна. Накъдето и да погледнеш е пусто. Тук там в дворовете се мярка някоя приведена фигура. В селото са останали малцина. Дали има 20 души, не се знае. Малко са. На всяка каша сме по един. Измрея. Измрея народа. Нема народ. И в Раздол чакат да бъде отворен граничния пункт. Към пътя всеки ден е насочен погледът и на столетницата Зоица Мицева. 102 съм закарала. 102. 101 салда, няма да ме я кажуваш. Я една ще съм одила, че да наберала. Одила съм. Ама това е много отдавна. С три жени сме одили, заденени въна сме носили, на влачарка сме ошли. И, Боже, Боже, я не съм жива. И ми иска да предем, иска да правим дреша, за това така сме одили. Сякаш безвремието е кацнало на селските баири и старите къщи. На някой от тях вече няма кой да похлопа.
но те пазят спомени за миналото на селото, за хората, както и за старата черква Възнесение Христово. Храмът е възобновен и той е на 100 години, съграден от местните хора и от майстор-строител изограф от Берово. Пато искат да го направят, колите да ходят, да минат колите. Пътят, който се вие под къщата на баба Зоица, сега е пуст. Селата в този район оживяват само по празници. август 28. В Берово е празник. На Голяма Богородица тук започва и международен фестивал с настроения и усмивки от България, Македония, Сърбия. На етнобазар се показват продукти и изделия, изработени от местните хора – екохрани, домашно сирене, дърворезби, черги и бродерии. Последните няколко години почнува да работи един проект «Малешевията на Дланг». Значи сите малешевски производи, които се произведуват тук от локалното население, шумски плодови, значи аз имам. Това са набрани от сите от малешевския регион, от нашите планини, на домашен начин, домашно производство. Исто има и доста ракотворби, има, доста има метод чели, кой е доста квалитетен тук поради околината, пошо е доста чисто, Берово. Овен край е познат по своето гостоприимство, а то е традиционално, а уше по-е познат по чисто от екологски край, кой е прогласен в Европа за един от най-чистите и най-богите райони на балконот сол, кислород, односно солозон. Сирението на Българската млекаря е по-традиционален домашен начин, само соедност от това, що ние изолирахме една посебна езимска габа, коя ферментацията прави и го прави сирението вместо 24 сата за 8 сата. Ние имаме домашно кравио сирение, тоа е чисто кравио млеко. Имаме мешан деликатес со пиперка, внатре има тенко насечени пиперки. Имаме биено сирење, тоа е дори многу по-добро од кашкавал. Последните неколку години има доста туристи, претежно се од Македонија, наши туристи. Сега почнаа доста да идат од Бугарија, Србија и Грција, значи од соседните држави, а има и доста тури преку тур оператори кои доаѓаат од Холандија. В македонската община още преди години са изградили асфалтиран път до бъдещия пункт Клепало и митническа сграда. Районът вече се оформя като предпочитан курорт в западната ни съседка. Наричат го Малката Швейцария. Край пътя са издигнати хотели, а от тях тръгват екопътеки към красиви природни кътчета, екоферми, както и до Беровското езеро. Од 2001-ва, кај сме зафанали тоа семеен бизнес, поленка раснееме и сега сме многу поголеми, три пати поголеми од почетоко. Инаку понудата која што привлачи туристи при нас е квалитетната храна, традиционалната храна. Исто така, изгледот на самиот комплекс е многу интересен. Това е традиционална манастирска архитектура, која истата постои и при вас од ран 19 век. Сред забележителностите в Берово е манастирът Свети Архангел Михаил. Духовната обител е изградена през 1818 година. Карактеристично за овој манастир е што првите замонашувања биле во Рилскиот манастир, а потоа монахините тука доаѓале. Този манастир е единственият в Македонија, където монахините изработват мозаики по стара византийска техника. Затова и много туристи посещават светата обител. Идват от цял свят. За празника е дошъл да види роднините си и Венцислав Янев от Микрево. Неговият братовчет Тодор Момировски преди 7 години е построил малък хотел на 200 метра от бъдещия граничен пункт Клепало. Сега в годината имаме възможност да се виждаме до 2-3 пъти годишно, поради това, че при най-хубавите празници. Единствената пречка ни е пътя. Желанието ни е да се отвори този път, за да можем една седмица те да идват при нас. Другата седмица ние при тях, просто да живееме заедно. Нашата цел е тук да имаме по-чести средби,
нарочно от вашия район, значи Струмяни, община Струмяни, Кресна, Сандански. Бидейки проблем, най-големият проблем, ще го кажа и нашия роднина, Венци Янев, бидейки е много голямо разстоянието и най-големият проблем е граничния пункт. Значи... Когато аз съм се родила далечната 58-ма година, границата разделя земите и брата на баба ми остава в Македония да живее в Берово. И вече първи и втори братовчеди се виждаме много рядко. И сега съм дошла с такова огромно желание, че не съм ги виждала преди 20 години. Е, война! Слезнете ме надолу да се видим, е! Това са бушначките ливади, догоре. А оттам нагоре започват панковските ливади. Роднините на Венцислав Янев посрещат туристи и в екоферма край границата. Направили са и мандра, която по тези места наричат бачило. Домашното сирене, което приготвят, се харесва от всички посетители. Това е бачило от 44-та година. Татко ми го е правил, а после ние па доправяме. Крави имаме с 50, а овци 200. От них се прави сирене. Се посири, се после се сече и се цади и така дойде до сирене. Така е Скопие, така е го взима. И от всекъде идат, и от България идат, и от Холандия. В България мисля, мен се роднината. Па я съм от селото това Рибница. В Микрево, Сандански, София. На всекъде имам аз рода. Там мисля мен родата, аз тук не имам рода в Берово. Фермата на Кирил е на 1350 метра над морска височина и е само на крачка от бъдещия граничен пункт, който нашите съседи наричат Премин. Клепало граничен Премин личи као и на сите други, освен што нема луѓе. Овде кај не знаеш просто кај си, дали си во Бугарија или Македонија, освен роумингот на телефонот што те подсетува по сметката што ќе дојде после. Значи ова е еден таков убав предел, препон со здрава храна, со убава природа, со еден чист воздух. Греота што и од едната и од другата страна нема повеќе движење, нема повеќе народ, нема размена на добра помеѓу луѓето, размена на искуства. Самата граница значи дека нешто ги раздвојува луѓето, односно би требало да ги спаја. Ова е можноста да се спојат. Овој граничен премин ќе даде таква можност да се развијат туристичките проекти кои треба да бидат еве меѓународни. Интенциите и на Светската туристичка организација е да ми е регионално се спајаме. Еве еден потик, клепало нека биде можност да го потикнеме тоа и да почнеме да соработуваме на тоа поле. Спогодба за откриване на граничен пункт Клепало между правителствата на България и Република Македония е подписана през 1999 година. От тогава обаче тук нищо не се е променило. Ние како Балкани иницировавме заедно со общините од двете страни, Струмјани и Симитли од българската страна и Пехчево и Берово од нашата страна за потребата за пуштање на овој граничен премин. На еден форум меѓународен констатиравме дека тоа е од големо значење за двете земји, за луѓето кои то живеат на овој граничен премин и направивме повеќе обиди да го афирмираме таа потреба и во склад на тоа направи ми една декларација која што ја подпишаат четирите општини и не само општините, него и структури кои што се инволвирани во туризмот за да се развие овој регион и подкрепија идејата за да се отвори овој граничен премин. Од Българското външно министерство одговориха в официално писмо до екипа ни, че подписаната през 1999 година спогодба между правителствата на Република България и Република Македония за откриване на два нови гранични пункта, сред които Струмяни Берово, е в сила и към настоящия момент. С оглед изискванията, проистичащи от бъдещето ни присъединяване към Шенгенското пространство и необходимостта от актуализиране на залегналите в спогодбата срокове, би било целесъобразно на заседание на Междуведомствения съвет по въпросите на граничния контрол към Министерски съвет да се разгледат конкретните идеи за изграждането на този граничен пункт, се казва в съобщението. От Министерството на външните работи отбелязват още, че за засилването на пътническия поток между двете съседни страни е необходимо разкриването на допълнителен брой ГКПП-та, в това число и граничен пункт Клепало.
Тоа е на штета на двата народи, и на македонскиот, и на бугарскиот. На штета е на економијата, на стопанството, на туризмот, на пријателството кое го имаме помеѓу двата народи, на соработката. Това, което ние инвестирахме през тези 4 години, асфалтиране на нови площади, изграждане на нови площади, черкви в Малешевска планина от българска страна, не е достатъчно за да се върнат хората в един обезлюдяващ се район, една малка община, която има нуждата от отварянето на този локален гранично-пропускателен пункт, който да бъде достъпен на първо време дори за преминаване на хора, лекотоварни автомобили, а в последствие вече и да мислим и за преминаване на тежкотоварни автомобили, търговски превози. На километри от бъдещия граничен пункт в Малешевието се е сгушило село Никудин. Хората казват, че като запеят песните, мелодиите прескачат бръздата. Те ги събират отново с близки, роднини и приятели от Берово. И от тата границата и ние, като запеехме и заиграеме, се вливаше всичко в една душа. Всичко това беше обединено. Планинското селце е прочуто с уникалното двугласово пеене на местните жени, които искат то да бъде вписано в живите съкровища на ЮНЕСКО. Аз съм от Добри Лаки, родена тук съм оженена. Обаче имам, от Добри Лаки ми се оженили двете сестри, които са по-голями от мен. Те са оженили едната в село Дворище, другата в село Берало. После вече слага се границата, ние не се виждаме 2-30 години. Когато първия път пуснаха тук на Златарево да се видиме, ние не се познаваме. Ако не беше майка ми, ние нямаше да се познаеме. 43 години съм съхранила Малешевския край с песните и с носиите. Нашите носии са от 150 години. Местните хора вярват, че туризмът ще им помогне, защото и в Никудин има какво да се види. 100-годишният храм Свети пророк Илия е построен от майстор-строител от Берово. Той е един от трите храма, с чието възобновяване община Струмяни ще развива културен и религиозен туризъм. Ние като малка община можем да предложим етнография, можем да предложим автентични храни, храни с естествен произход, обичаи, традиции, да не забравяме и традиционния фолклорен фестивал Малешево пее и танцува, който е един от петте най-значими фестивали по мнение на ЦИОВ, Организацията за автентично творчество към ЮНЕСКО. Така че това е нещо, което ние наистина можем да развием, но най-големият проблем е инфраструктурата. И в Добри Лаки обмислят да се захванат с туризъм, ако пунктът заработи. Стоян вече е реставрирал бащината си къща. Идеите ми е тук нещо за селото да се направи, нещо като за селски туризъм, да подобриме, както виждате, чистия въздух, добрата природа. Искаме да направим и за хората, и за нас, за внуци, да идват почивки, да се оживи този край. Ако пуснат пункта, ще се оживи, ще се развие търговийка. Заедно с тях можем в селското стопанство да си помагаме, като разбира се, от техна страна имат повече техника, малогабаритна техника, която взаимно могат да си помагаме. Отварянето на пункта очакват с нетърпение и живеещите оттатък границата. Надаме се от скоро време, че се реши този проблем и че има доста повече туристи, защото много по-близо ке им биде от тук да доаѓаат. Као шо ние идеме, и у них ќе дадат. Кај нас викаат, едно видување, еден век. Така да така и биде овој граничен премин, нека овозможи да се гледаме и да тоа трае со векови.
мисли дека се направи, колко време ќе биде, не знам. И от двете страни на границата една мечта, един път през Малешевската планина. Хората чакат да се открие граничния пункт от десетилетия, а песните им продължават да преминават браздата без документи. Очакват да получат добрата вест, границата да не ги разделя, да градят с общи усилия бъдещето на този край, да бъдат заедно и в празници, и в делници, и заедно да отмерват времето. Много ни е приятно и искаме всеки викенд да сме тука, ама немаме възможност, защото много далеч. Граничниот премин е потребен да биде отворен за да имаме секојдневно средби помеѓу граѓаните на Република Македонија и граѓаните на Република Бугарија, зашто мислам дека е минорно и многу скапо да живееме само за празници. Дали сме живи да го видиме? Искам и се многу. Ама сигурно само ме шаки чувствам.